Пуснал съм го. Айде, мамо. Айде, тати. Дай, ще го държа, пак ти разчупвай. Абе, трябва да сме и двамата, бе. Айде, давай сега. Чай да видим. Да я вади петката отвътре ли? Чай да видим как. Няма, тати, няма. Кажи, мамо, няма. Дай го държа. Няма го шупи, няма. Много се спи вече за това. Чакай малко. Чакай бе, тати. Виж ли баба, виж. Стой, Лили, искаш ли да ти пусне песничката? Чакай, мамо, чакай, мамо. Опа, тати. То няма да има, тя няма да иска сега да е такова. Да ходи напред-назад, да фаща долу, да спи. Фани. Ами освен да го слагаме да спи пък после. Как бе, до обяд трябва да ти пак приказки ми говориш. Чуваш ли какво става? Чакай бе, тати. Еми дама да е бил като друг вече, от е отпуснало на цяло. Добре, разбрах, Росени. Чакай, тати. Няма. Отвори ми да е там. Отвори ми онешка. Да иска да накупва. Чакай бе. Да я слуша да иска горше за това. Чакай, мамо. Тя се разчупи, на корона. Еми, Тя се и разчупи, да ти кажа, май. Тя е топла. Не знам как ще е. Жаба върху главата. Виж какво ще ти покаже, виж. Дай, върху главата само е да ще я сложи. Айде, тати. Айде, ще разчупим уж. Виж, мамо, виж, ради. Айде, мамо, разчупваме та уж, мамо, тя се разчупи съвсем, ама. Какво да направим, мамо? Айде върху главичката да е. Тя е топла и не може да го разчупи. Тати, добре сега, какво да направя? Айде. Ами тя се разчупи още като я изкарвах, ама какво да направя? Чакай да няма. Чакай сега, мамо, трябва да изкарам. Трябва по ни още един човек. Ма не, тя се разкебри. Още 5 човека взема, тя се разкебри. Добре, мамо. Чакай, тати, идей го, това не ще разкебиш на ръката. Да го направим сега. Чакай, тук ще Разчупи ли върху главичката? тя се разчупи още като изкарах, ама пак отгоре сложих и уша разчупихме и така. На топченца. На топчета, защото ето това. Няма нищо сега. Дай сега това. Ето това ще го сложа. И сега после с нея, защото ще ги разнасям с два. После в тавичката ли ще я сложиш? Да, ще се я слагам в тавичката, са топли. Маричке, Тя гледай обувки пак. къде е Сой Лили? Чай да си изложа пак и тук вътре. Ще се дигне за нас. Ще се дигне, няма. Така казвам. Това е кърпата. Оставя. Тя се нещо кърпата ще пее. Падна долу ми. Хайде бе, тати. Какво стана сега? Ти на цяло вече сдаде багажа. То фотоапарата ни ста фаща, ни нищо. Чудо. Чакай бе. Подреждаме и тук вътре в това. Дръжали ли си, види? Къде не можам да я хвана. Тя ще подредиш и после я пусне да такова. Да. Видиш какво ще хвали. Да, именно, аз точно за... Добре, що не остави с кърпата? Тогава подбягай да я носиш. Да. Дела да си я в тях, ще я носиш и на нея задължително. Че как задължително. Хайде сега да приготвиме. Айде. Сложи тази вътре в това и ние да отиваме да... Мила. Айде. Дръж се.